Здраво, бейте потребите на VBlock 7, аз съм AdMine, с мен е Pyro Effect-а. И това ще е клип за JTV. Да, да, това ще е клип за JTV, The Immortal, Doggy, Носолини и подпускам ние. О, Дона 9-8! Да, Носолини и Дона 9-8. Ради, Ради, телепортири се до мене бързо. А, да говоря, що съм си съсредоточен-то, знаеш. Така, Гледай нагоре, гледай нагоре! Не мога! Некой да подпускам. Опле, върта колата. Не знам, така в момента играем МТА, а Immortal и Doggy играят GTA 4 Multiplayer. И... Упада. И така. Doggy, напиши, напиши Jump 10 000. От това колко почнали сме? Е, не мога. Да. Напиши Jump 3 000. Да, много съм маме на МТА, така че не се смейте. А, Pyro Effect там. О, Doggy, напиши Jump 3 000, човек. Написах. Да, ето, ето, Фиона. Уви, час, чек. Как може на този мап, Фиона? Ааа, умрях! Сега казвам, не съм много добър. Ай, как Фиона? С реакцията. Така. Пиро, кажи нещо. Така, между другото, Носелин е новия член на групата. На JTV! На JTV в изпитателен срок е. И очаквате клипа от него. Ради, аз вече се приземявам. И аз се приземих. Много яко. Добре, то мап май няма да го бъде. Казах ти, че няма да говоря докато игра. Бях съсредоточен. Населен играш. Играя, гледай как съм добър. Умирава ли си? Май да. Да. Много пъти. Да. Аз още тук се прецаках много яко, защото са не е възможност. Ето пак аз умирам. Аз продължам не и пука. И ето. Пак умирам. Айде стигаме да му се на видео. Много съм добър. Добре, айде сега трябва ми яде със скорост. Ето. Омага! Давай. Начин бе човек. Бре, може съм толкова сакадо, бе. Ало? Добре. Девен, мамка му! Мамката му! Мамката му! Това само Джъст го вика. Кой ми добави? Да, да, само Джъст! От тебе го научихме! Как лъже? А, лъже! Как лъже то? Дай, Пиро. Да. Що не си сложиш това, бе? Абе, това най-скапания сервер, бе. За какво играем тук? О, Ради, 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 88 е бат яхта зелена лимузина. На мен не ми е зелена, не ми е бяла. О, пред. Значи пусни си я пак, пусни си я пак. Добре, човек, какво ми става сега? Как не кланеш колата напред и назад, по принцип, защото аз нещо... С трюките? Е, при мен не става. Бяла ли пак? При мен ми е плътнето, аз ги накланя с дабл. При мен е бъгало. Пак ли ти пусна бяла? Не, аз не съм сни... А, Доги, айде да снимем после един клип как дуело навътре в игрището. Да. What the fuck? Айде, това беше края на клипа, благодаря, че гледахте. Не, мапа! Не позна. Добре, айде, това беше края на клипа. Лъжа, бе! Това беше края на клипа и продължаваме... Да, продължаваме. Дай. Не е края, бе. Мир! Дай. Койно не е края. И аз съм жив. И Кента. Сега гледаме тия двамата как се стрелят. Още се бият. Какво играте ви, бе? Мата. Да. О, манга. Оф, добре, тези двамата не ме гледам. Последен път пробвам, ако не стане, спирам качето. Дай ме мене да виж какъв съм добър, бе. Не мога да гледам, че съм мирал. О, манга. Ради, Ради. О, манга, гледайте къде ще фиам. 86 е някакъв слабо чист микробус. Майко. Малко съм добър, видяхте ли какъв съм добър, бе? Добре, айде на следващия мап го пробвам и... Напиши, пъши се, човек, пъши се! 999, а така, play again. And experience. 52 полицейската кола. Плащам баш, че за Immortal не го обменя първи път. Кое бе? Eden experience. Мога. Ай, Пирон, как се взимат парите в това, бе? Как? Фука? Как си има това, парите в мътата? Как се взимат? Еми трябва да станеш последния. Челят.
Да, все едно. Реакция. Реакция. Беше със своя НСС. Ага, да. Ти си писал и его. И двете. Не, писах лов само. И двете. И то имаш. Аз го дех. Добре, карай. Добре, последен път. Давай, го. О, да я искам нитро. Никой знаеш как се спират. Не използвам да преди с спирачки. Ще изчакам да умреш, да ме гледаш, да виж къде съм добър. И си мислиш, че ще умре. И че тогава няма да те гръмнат. Чакай. Ето го! За тебе съм. Давай. Де са къв съм, как това? Този път ще го мина това. Няма начин, ще го мина. Не целият мап, да ама поне този скок, който го мъча. Дай. А така. Ай, стига бе, мамко му! О, мина го! Умрях по... Аз пак умрях. Давай, ето гледаме пиро ефекта. А, гледай мен, гледай къв съм добър. Тях ще гледам пиро. Той не заслужава. Да, ето се видяхте. Е, типа. Саш остана последен. Пиро жив. Давай пиро. Ти си. Е, тук би трябвало да умра. Може да не умра. Но все пак може да умра. Дай пиро, давай. Аз какво ти казах? Натисни шифта, това е ентера. Не, натискай ентера. Винаги с втория... Ега! Винаги го минавам от втория път. Ти да не е кемпиш, но... Еми, добре, това беше всичко от нас. Довиждане. Лъже! Тихо, бе. Не. Гъс. Не е всичко от нас. Аре, продължаваме. Продължаваме със следващия клип. Ега ти човек. Еми, това беше всичко това клипче. Не се. Леле, Марко. Абе, не. Покойно. Тук мапа е преоставен от мен. Нико, нали трябва да го качим без YouTube. Айде, довиждане до следващия клип. Без YouTube ли ги качваме? Чао. Клипът ти една сърничка.